Така, нека да продължим с парцелите сега. Значи, намирам се в района на Сахара. Тук го харесваме. Ето от тук на колко метра да са? 300-400 метра е морето. Ето по този път. Ето го, морето. И сега се обръщам надясно и ето едно ъглово местенце, което е 480 квадрата, 500. Разделено, озаконено, с собствен водоизточник вътре. Тоест, това не е парцел, в който за сега не е парцел, в който може да построите, но можем да ви озакониме навес. Ток за сега не може, но подозирам, че скоро ще можем и ток да можем да вкараме, но за сега можем само да сложите фотоволтаици, да сте много близо до морето, да сложите една или две или колкото искате каравани и да ползвате собствен водоизточник. Не, че е тук долу по пътя не минава също тръба за вода. Но е все пак узаконен собствен водоизточник. Това е много сериозно предимство тук в Гърция. Цената е уникална. Цената е 35 000. За 35 000 евро можете да си го притежавате и да сложите, както е ъглов, трябва да ви кажа, че тук и 2, и 3, и 4 каравани могат да се сложат. От тук нагоре виждате къде се ходи към Солун, но въпросът е, че тук долу абсолютно на пешеходно разстояние. Ама съвсем, ето видяхте ли как минава колата? Значи абсолютно на пешеходно разстояние, долу е плаж. Сега ще направя едно видео отдолу да видите плажа. Точно заради това място ще отида додолу да направя видео от плажа. Повтарям, почти 500 квадрата, 480 квадрата е ъглов, т.е. на двата пътя и с възможност да поставите каравана, нещо на колела. За сега. Истината е, че предстои влизане в регулация, но никой не може да каже кога и какво е така. Добре, отивам до морето. Сега чакайте. Ако мога и да изключа, ще е добре. Тук връзката е бавна.